Здравейте хора, аз съм Доген Вид и ще играем Clash Royale. 7 арена съм. Качих преди малко копие и станах 2133. Преди това видях в видеото, че има екзекутор и ще пусна да видите типа. За на 10 арена. Ти забрави да кажеш кое е с тебе, а? Така то... Кой бе, айде? Ти не ме ли знаеш, бе? Не знаете, Лъв, мъкня Лъв. Монстър Мен. С тебе е Монстър Мен. Що да направим браво на тебе? Да съм жив и здрав, нали? Ще така да това приятел. Нямаш ми ти. Що не я дадеш ти? Чек, виждате, един се пускат по дълги отзад. Добре, аз му разбих кулата на този. Но то пуска екзекутът. Малека се силно. Дай човек са, виж. Кой е този? Силно, я е готов, виж силно. Не, таки ми кажа. Да лук, пусна Dark Prince. Пуска бомбичка, принц, мини-пейка. Мале, то остана много. То пуска голямо пека от осмица. Да, бе. Я го виж. Майка, той е проц. И виж какво сега ще направи. Виж го, човек. Скапа го, човек. Виж го, човек, сега голям пека в битката си му. Човек, ако ти кажа... Той ми пусна принц. Сега какво ще го правя? Ама човек, то знаеш тук какво направи? По 1000 кръв беше голямото пека, представяш ли си? По 1000 хел. Дали? Да бе, тук гледам красото, гледа на колко гости. Я го екзекут. Това череп ти какво прави? Това е грейвилът. Пускаш го и он излиза един скелет, ще започва да цепат. Това къде си искаш, може да го пуснеш? Да, може ако да го пуснеш на красото. Това е год. Това е грейвилът. Да, я виж го. Гледай, излиза скелетчето от земята. Я на тия скелетчета се знам за земята. Да чак, то 13. Елио. Не знам, тук са бати слабите от този клон. Добре, аз то ще го бия. Чак ще ги напусна тез. Не ми трябва. То с клона ли? Влезни в моя, бе. Чек, просто... Аре, влезни в моя, плиз. Ама чак само кита спектакъл. Само искам да се отворя крънчеста. Отвори го, правя. Даже аз мога да отворя двойно крънчест. Да кажеш защо. От примерно сега да кажеш... ако примерно кажеш, че вашия клан... Вашия клан ще може да отвориш такова. Още клончест. Да, ще може да отвориш клончест в нашия клан в момента, защото... Би го. В момента в нашия клан... Вичек! Ако са не го удари... Ами добре, бомбата ке му гръмни това. Аз гласувам за тебе. Прас. Може и бомбата. Бомбата май няма да ще стигне, не знам. Момичето... Изпитайтваш ли ме? Да, ти го би на едно. 8 марчера. Гого про геймер. Гледай ме, мене сам, мен ме гледай. Мен ме гледай. Стой. Аз почен чек. Най-странството идват. Виж го е 21. 21 той ще ме разбира. Да, на мен е много лесно, човек. Тук да ме пускате не по-силно от мене. То зарва. Хихи, thanks. Thank you, бро. Значи, то в момента все още няма карта. Добре. Добре, вече има... Миньон ход, миньончета. Много смешно, човек. Разбърна какво ма смешно, да си цепа миньончетата. Ти па ми се хилиш. Само... Чер, пиу. Ударих му хитче. Добре, чек. Сега ще пусне, да. Не гласуй за него, чекай са. Аз не го слушам. Ти ще ми кажеш. Добре, ти освен Арчери и Торнадо, добре, пусни някаква друга карта, освен... Мале, пусна ми електро. Пацака го! Да ми лапаш пишката. Добре, ти вече и такова пусна. То да ми лапа пишката, то се предскано яко. Окей? Много и то. Окей. Не, така. И още може ми пипне кулата, то горка чек. А по-голям от мене, само едно черче да пукна един удар. Пиу.
Чек. Много ме е страх е. Той има електровизърд. Знам, видях. Ти са много слеп. Мали само някой гласува за него. Тучек. Сега той ще пусне такова. Огна топка, нали? Не. Сега иска да пусне в момента, иска... Добре. Окей, бро. Тенкс. Арчери ти пуска. Окей, бро. Добре, виж как го прецаках, че. Айва, не стана то номер. Добре, ки го тепам. Сега иска такова да ти пусне. Айва, бро. Как може, бро? А сега идва истинската битка, брат. Пилата хатка. Той ти пуска сега в момента. Пуска скелет и електровизор. Не ми е проблем. Не знам, защото... Електровизор да е доста готин. Не е много готиненче. Така, виж. Виж как го пръцках. Чак само да ги дръпна малко тук с торнадо. За да може да ме твърде голям проблем. Аус! Yes! Добре, ти ще спекетваш ли на мене, че аз почнах? Чакай малко е. Ти не си свършил, аз почнах. Но лъжи, защото на то го цепа. Тумстун ми пуска, брат. Тумстун. Кой е? То ли е? Да, Тумстун. Това е много... Ти на спектакъл, Шарн. Окей, да знам, защото ти... Не знам. Не спектакъл в момента, защото не мога. Не, да, знам, че играеш са. Мале, то много съпчек. Да, знам, че знаеш, че аз играя. Пускам малет барбари. Мале, каква та бъгна комбинация, чек? Мале, стана на лош проблем, чек. Аз какво се дефенсвам? И на мен мага. Чек, аз сега му дръпна всичко, тук ще мога. Фак, бомбата не стигна. И моята не стигна. Но ти ли имаш джанта? Да, джан скелет. И ти имаш. Аз научах, И ти ли имаш или нямаш ти? Не знам защо. Иначе аз го нямам, не съм го получил това. Да, чек. Моля ти се, човек. Ай. Фак, не стана чек. Сега завършим овертайм. Нема. Равни сме. Спират ми. Все пак не ти вземат куп. Да, минче. То ми напише Well аз го стих на 50 кръв. Красно. Не удари луч още един път, то мръсен луч. Аз ще тази спектакъл. То ще ме би. Не спектейтвай, бе, плейс, че ще ме би. Сега аз ки правим като тебе. Пускай Арус. Чуш от тук. Биме. Така. Тушата бе. Не знам, ще би. Ти бати гадните гюбчета, чек. Айде, по две и го почвам. Вече аз чакам само по две да ми пусне. Имаш ли Арус поне? Имам да разбира се. Имам. Мини? Бебе. Миньонс. Арос. Пускам го. Малчек. Сега се прецка много яко чек. Знам. То ти тъпа. Айде. Не ми го тъпам. Тъпам бебе. Пусни нещо готино. Джант скелет пак. Добре. Добре направих, защото сега бомбата и аз ще му разбия също колата, не знаеш. То пуска само бомб тауър. Няма да мога. Чак сега ти само го забавяш това. Само го забавяш да може бомбата да гръмне и да го отрепа. Пас. Чак трябва да пуска. Не мога да чуе. Но си слаб. Аз съм слаб. Добре, то си. What? Отго... То така ще ме би. Не трябваше. Би ме. Трета. Значи направиш една битка, ти има спектакъл. Аре, спектаквай. Чек. Ето то седмица, така. Ама може е последен, не знам. Той има втори левел Baby Dragon Bat. На мен пъто. Баш най-неудобното нещо ми пусна чек. Пусна ми Ice Wizard. И балун. Лигавито. Не. Мани го то с Ice Wizard, това е. Чек ти на спектакъл. Не ме кефи Ice Wizard, да знаеш. Айва ми не прътва, тъпо. Айва. Добре.
Ето затова си тя развърши, за да можеш да го... Ей, то! Кога е? Чак ти не гледаш моят екран, защото така се разконцентрираш. Аз нещо забрех. Този... Виж! Мале, помислих, че курите сме на една и съща кръв, ама то... Мале, то само цифрите са разместени. Танките да без. Брат, аз сега що да направям? Но я карме ме пусна направо да ми изтребиш. Елит Барбари Айс Уизърд. Мале, нямам думичек. Добрата пак му го това дека исках. Аз Уизърд му го те... То ми уби кола. Супер! Аз съм тому пак малкия бебе гадина. Малката Ей, бебе. мурика му ди! Човек, защо се отказа, бе? Защо ще ме би? Ми ще бе, защото ти не можеш да играеш. Джанто си го скарал от битка. Как може? Witch 3 е батиловото, брат. Да ме би! Негова игра, тако. Не, бат, това вече не исках да става. Сори, брат, ти ке ме биеш. Кой то ли бе ще би? Не. Ще би то. И ти не можеш да играеш. Не мога да грам, аз не съм тебе, чек. По-спокойно. Окей, бро, аз съм наред. Пускам те един хокредър. И така кула ти го взимам. Защото така. Уич! Yes! Уби ме. Аз съм взех кулата. О! Бро, аз съм бро, човек. Да. Стига с това балона, майка ти стара селяк таков. Аз защо не спадам, бе? От трета арена не спадам изобщо, аз съм вече Чу, ти много ги мразе. вече съм 700 купи и още не съм спаднал, бе. Мальчек. Малечек. Сега ти казвам, тук му пуснах. Още един хокрайдър. Той долу човек. Пуснах му Елит Барбари. Всичко му пуснах. Ха, хиляти са. Разби го чек. А кой е слабако? Ти? Не. Добре, че аз сме да ги създали слабинче. Остана ми кутан 102 кръв. Виж го, колко скелечета правя. Сумата скелечета. Как събираш тия закони често, бе? Аз не мога да ги събирам, що? Ето плюс 2 скача. Що не мога да събирам такива закони? Чек, не ме пука. Това може да е епизода, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате, да харесате клипа и да коментирате. Чао!